Коста хора, ако ми лаги аз адресвеста и това е един клип в Skyrim, зад мен е Рашчо. Кажи здрасти. Няма Има за да Виж това. Това е първи епизод на Skyrim, оцеляване. Ама аз поне съм бомбура няма, защото съм слаб на PvP без просто да съм слаб. Просто някакви хакери ме убиха. Плюс, че в момента нещо да се хора. Да, някакви бота атакват и това. Сега ще им кома, да се вземем храничка, мраничка. И ще минем джумпа, защото ме прота. Особено аз съм голям про на джумповете. Рашчо ще кажеш. Ооо! Защото и лаги. Много лаги. Като на мастия. Няма да си взема броня, ще взема... И как ми? Тя да благодарим на хората. Вижте какви са добри. Виждате сериала, много е готин. Рашчо направо ще са... Раз, я обясни какъв е готин сериала. Иначе има фридъкла на евентите. Плюс, че има пип евенти. Значи има всеки ден евенти от цялата неделя. Всеки ден евенти от 20 часа. От цялата неделя са мега евенти. На пип евенти. Така. Като сте на първо място на, мисля, че на Ивс, на спринт, на джъмп и на детка, дава 20 дъпа. В смисъл, ако спечелите и четете евента, детка е най-висшия ранг. Скайкинг, който е той. Ето, Скайкинг съм. Да, разтри се 300. Има хед, чакай да... Демонстрирай, Рашчо. Какво да сложа... И ти ще сложа. Имам командата head. Ела да... Ай, сега ще гледа. Ето, имам командата. Аре бе! Тук съм, къдеш. Ето имам командата. Ти къде отиде, брат? За тебе. Олеле. Имам командата head, имам командата fix. Няма как да демонстрирам, тъй като е забранено да се фиксват айтемите в играчи. Има и SMS системи, в смисъл има и сайт. 4,80 като платите, нали пращате SMS, той дава един код, като къдете на една този код, печелите, той ви дава 20 дъпа, ако платите с 6 лева, мисля, че 35 дъпа. И тук са яките прочетворки на Рашчо. Сервера е Faction. С мек е, знам как се произнася. Кое? Така, скиловете. Да, ето, като напишеш статс, има статсове. Чакай. Значи имам Power Level 42, Acrobatics 37, Swords 3, Archery 2 и Alchemy, Temic и там надолу са по 0. Ела Warp Rank да им покажеш какви са и колко са ранковете и колко са поведите. И ще ви заведем и в warpredrock.com, където може да видите, че... Някакъв Мариан 065 маняк ти пише. Така, тя да обясня тук. За Rank Word ако си купите Rank Word... купиха же! За Rank Word ви дава право за 30 хома, feed, Bug и Kit Word. Кого имам де? Не бе, не си табелата. Коя табела? Я искам да видя Kit Master. Искам да видя Skyking. Да, ако сте Skype, имате всички освен Keyboard. Да, бе, откъде? Просто стреляли. Добре, бе, как имаш право на 20 хромета? Да, имам и Kitmaster в момента. Искаш да го дам. Какъв е? Защото аз съм имам аз сега съм в момента с първа тройка. И ще била лаптрейдът да дам. И сега, дами господа, ще скокваме джомпчето.
Вижте какво съм прописал. Накрая има награда. Да, накрая има награда. На Warp има също награда. Ама защо? Има на Warp PvP също чест, който има Free Protection 4. Да, На спаун, чакай. И на спаун, като излезете, имате един бонус чест, където пише чест, защото сме печак играем в сервера на канал, да, Pro 4. Да, Pro 4. Аре, ела да го скачам, че аз съм учен. Да, сервера, IP в описанието. Да, ако не забравя. Website, PayPal, вебсайта ще има, IP ще има. Ти отде знаеш, че аз ще го туря, бе, Мишко. Канала на Фенат също. Няма да го туря пък. Аз съм мазен цигани. Абе, цигани. Аз тук минавам джампа, ти ми за тук ми са филиш. Дай да използваме техниката на телепорт, ще ми писна. Аз мога ти го минавам. Аз съм лигавен, не знам защо. Ай, минавам го е сега. Тарарара, окей. Я чакай, тъпа раз. Я, да, ще падна. Си, не знам. Чакай се. Хоп, хоп. Добре хора, когато вече стигам някъде напред, ще пусна много клипа. Добре хора, стигнахме малко по-напред с техниката на телепорт. Давай, Рашчо. Искаш тъпа. Ама сега съм аз да го минавам. Давай. Забравихме да кажем, че има вод, което може да вотвате, смисъл, като вотните печели. Ето сега ще го покажа. Така да покажа. Ето го да геймър 1510. Сега с вотет 9 Diamonds, 1 легендарка, 5 Bedrock, 5 и 15 бота в енчантник. И стигаме пари късвата панарно сега. Ще паднах. Интересно. Това не ми са покачи глупа. Знаеш как ми лаги, брат? Лаги ми на мастия. Да, ти се изпиш писка. Няма. Не са къде е полза. Давай. До спорта. Ето и Ексесито също вотна, Сман вотна. Даже понякога може да сте късметли и да спечелите 10 000. Ако сте късметли. Аз вече 2 пъти ми са паднала. Спечеля 10. Бе хора, като малко по-напред пак ще идем, то ще пусна клипа. Добре хора, почти на финала сме, там е финалчето. Давай, там е финалчето. Давай, Рашчо. Там, чакай, стой там, там аз. Прото. Аз съм. Ти е просто лесно. Отлупи. Ти ли беше, говори по суновете. Аз бях! Окей, да. Сега да знаеш, като скочиш на shift се хвали. Как се гледаме после аз до телепорта? Тя кой го телепортва? Бях държи на хората да игра повече. Аз мисля да ским на CSGO забавни моменти. Защото на CSGO съм про, споделял съм как играя и мисля, че съм голям про. Нали? Няма сега! Чакай, дай да ще питам аз. Обаче вече минути. Аз съм. Дай да го питам, голя. Добре, че бях. Ама искам аз да го мина. Какъвто скрипа. Дай да го... Аре, бе, аз пак ще пречка. И кога да наградата няма нищо, защото само се обрам. Добре хора, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Там горе не знам кой има майче Хома на Фенат. Да, майче Хома на Фенат, онара. И това ми се да този клип. Надявам се да ви е харесал. Лайк, subscribe, комент и айде. Б.